Кутия номер 9. Шансовете да завършат всички карти с повече от едно копие намалят. Но за сметка на това болките в кръста ми се увеличават. Правят ми компания. Карат ми да се чувствам жив. Или умрял. Зависи от гледната точка. Така. Изолде. Купчинки вече тръгнаха на криво, но съм накрая, мотивиран съм. Fire dance. Ще ви покажа накрая кашона. Колко го заринах с картийки, пакетчета. За първи път отварям цял кашон и го снимам на видео. Между другото, ние че ви пукам да минава времето, приказка да има. My friend Purely, трети път. Overlay region. Охиме! Добре! Добре, Охиме!
One for one. Почти съм на края на деветата кутия. Не мога да повярвам, още малко и приключвам с всичките 12. Airlifter за пореден път. И Fire Attacker. О, три риски вейс тук. Мисля, че за първи път ми се пада. Три риски вейс в едно пакетче от тази кутия е изобщо от кашона като цяло. Карт трупар за първи път. Кой ще има повече бройки? Карт трупар или Арн Протектор Драгон? Мистерия. Все още. Тъй като не знам какво има в останалите три кутии. Tribal Rivals, Axis Reborn, Reflection Rondo, Surprise Blessing, Mikanko, Hidden Armory и 1-4-1. Старая се да поддържам някакъв ритъм, че е доста трудно. Застъпват се картите, падат една върху друга, но горе-долу са подредени. Преварват се с карт трупа, обаче двамата. Второ пьорле. Добре. Остават колко? Три карти с едно копие. О, и това пакетче го пишем турбан. Така. О, тук съм объркал нещо. Хоп. Хоп. Стават грешки, картите са много вече. Последно пакетче от кутия номер 9. Ами това е, да преминавам към следващото.